Къде е Гриш? Изгрях, Мире, и ви слушах как си говорите за времето. Така метафорично ще ти кажа, че реално съм на най-горещото място в страната в момента. Място, което мнозина искат да бъдат. Стъпил съм на настилка, когато ще стъпят Григор Димитров и Гаел Монфис в 20 часа тази вечер. Всъщност обаче, наистина голямото тенис шоу, което е много ще излъчи на живо, е приковало вниманието ни вече дни, вече седмици. И еуфорията, емоцията се усеща още тук от сутринта. Може би мнозина знаят, за тези, които не знаят обаче, още от ранните часове на този ден. За нас той стартира по-рано от обичайното, но вече има желаящи да играят за открити урок, за който ние сме не съобщили деца, които ще имат уникалната възможност да поиграят тенис с своят голям любимец. Затова ще си говорим, но и за някои съвсем по-лични неща с неговия баща и първи треньор, можем да кажем Димитър Господинов. Благодаря ви първо, че ни отделихте няколко минути, защото виждам колко е сериозна организацията тук. Каква е емоцията ваша, лична, по-скоро родителска, защото знаете ли, направим впечатление вчера силно изказването на Григор, казва, спомням си добре, когато в Хасково тренирахме с дъски, когато правяхме кортовете с Тиксо и сега, години по-късно, когато Арена Армеец ще е пълна, за да гледа вашия син. Знаете ли, те 10-12 години, през които заедно бяхме и работихме, минаха като един филм. Просто неусетно се случва абсолютно всичко. Изключително съм щастлив, че има такова събитие в България. Още от малък той имаше огромното желание, гледайки големите звезди, с демонстративни мачове и с големите турнири. И си казваше, аз някой път ще бъда ли баща ми? Така ми викам, работи, ще бъдеш. Така че емоцията е уникална за нас. Казвате, че емоцията ще е уникална, но нека кажем няколко думи първо за матча. По-скоро демонстративен, по-скоро шоу, или ще го има този състезателния хъс, за който мнозина искат да видят. Говорим за две истински звезди на съвременния тенис. Вижте, познавайки всеки, който познава тениса, знае, че ако тръгнеш да имитираш нещо, не би се получило. Тоест, те двамата ще играят и ще дават всичко от себе си, а шоуто, което ще се получи между тях, той им идва отвътре. И двамата имат много сходни изпълнения, така че не може да кажа, че са нагласени нещата. Абсурд. Няма да се получи нищо, ако го кажат. Няколко думи за програмата. Чуват нашите зрители, виждат вече емоцията, защото деца, 20-тина са тук и посрещат с аплодисменти Григор, който вече е на корта. Надявам се, че нашите зрители го виждат. Знам, че има и група и за след обед. Колко деца ще успеят днес да се докоснат до този уникален шанс да поиграят с Григор? Децата са определени по критерии, по ранглиста и много искахме да не забравя. И той никога не е забравил откъде е тръгнал и знае помощта, когато някой му оказвал и съответно той дава своя опит на тези млади дечица. Сутринта ще има 20 дечица, които са първите 5 по ранглиста до 12 и 14 години, момичета и момчета, а след обяд останалата петица от десятката, които ще допълват, плюс 10 деца от Хасково. Така че се сборуват горе-долу около 50-51 деца. Да не се окаже така, да го изморим от тази емоция за голямото шоу до вечера. С огромно удоволствие го прави това и се чувства много щастлив в момента. Сигурен съм, че сте имали възможност да му дадете един чисто човешки, близък, бащински съвет за това голямо събитие, първо, за което казвате си е мечта още от дете. Поне част от него споделете с нас. Това, което се обърнахте към него с идеята той да хем да се забавлява тук, хем да покаже нещо повече просто от чистия спорт. Идеята изцяло беше негова, честно казано. Той много давна искаше нещо да се случи в България, да покаже на българската публика, но трябваше наистина и време и да стигне все пак някакво ниво, за да има и самочувствието да се покаже пред родна публика. Така че съвети не бих могъл вече да му давам от това естество. Той е достатъчно голям. А за реакцията на българската публика, която се зажаднява да го види в голям матч, притеснявате ли се? Какво очаквате всъщност от българската тенис публика тук в Арена Армеец? Аз съм изключително щастлив, че всички приемат изявите на Григор много добре. Както знаете, самия факт, че билети се продадоха още на 10-тия ден, това говори много. Нямате съмнение в позитивната реакция на Димитър Господинов. Благодаря ви. Успех на събитието и изобщо на организацията, която подготвяте. Дами и господа, видяхте Григор
и младите запалени тенисисти вече загряват. Затова е много важно всеки един момент, Мира, аз да напусна този корт, защото съм в разрез на всички норми на спортните събития, с обувки на настилката. Наистината е, че тук ще бъдат запалени минимум 50 деца да продължат с упоритата тренировка. Най-важното обаче кое е? Ще видим световен тенис, наистина най-високо ниво. Тук у дома в столицата. Всичко започва в 20 часа. Ще бъде излъчено пряко в ефира на Нова телевизия. Знаете добре това. След като тази група от 20 на деца поиграе с Григор, докосне се до идола си, след това има още 50, така че ще има доста емоция за тези мълчугани. За тези, които не успяха да си намерят билети на време, знаете, всичко се изкупи в първите 10 дни на свободната продажба. Ефира на Нова телевизия, разбира се, спортният екип ще се постарае, както го прави в излъчването на всички продукти на Нова Broadcasting Group, да направим телевизионното излъчване като на един истински спортен спектакъл. Тенис е точно това. Така че в обща линия, освен да ви кажа, че нямам търпение, че планираме тук с Йоанна Гочева, която ще бъде пряко ангажирана с репортерстване около живото предаване, да почнем с селфитата още от сутринта. Мира, ще си направим едно и за теб. Така че обратно към студиото. И автографии, не само селфита, и автографии 1, 2, 3, Ники Тонев, нашия режисьор 4, така че и продуцента Станимира Иванова, ще взима автографии на килограм, както се казва. Така де, време е очевидно телевизионните екипи да напуснат корта, за да си направят децата, а и Григор тренировките. Виждаме част от, може би, предварителното загряване всъщност преди среща. Мислех си, каква ли емоция е за тези деца, наши млади надежди. Това, което ми направи впечатление на мен е, че да срещнат Григор. Че той влезе и директно започна да ги поздравява. Изключителна дисциплина и това, което притежава всяка една голяма звезда от голям ранг, е, че не забравя кой е, защо е. Поставя се на мястото на тези хора. Той само преди няколко години е бил на тяхно място. Много ми хареса отношението, което има към тях. Личи си, дори и само да не чуваме това, което говори, личи си отношението, което това момче проявява към тези деца и изключителен. Аз мисля, че просто днес не трябва задължително, т.е. вие не трябва изобщо да пропускате в 8 нова. Кадрите, които продължаваме да гледаме от тренировката са на живо от зала Арена Армеец. Винаги е имал по-специално отношение към децата. Не знам дали сте гледали и други негови мачове, особено в чужбина. Имаше едно момиче, което се разплака, мисля, че го беше целунал по бузата от Бол Гъръл и Бой, които винаги носят топките, но той винаги се държи страхотно към тях и всички деца са му ужасни фенове за това показва само едно, че освен много голям спортист, той е много голям човек. Така е. Освен това, не знам дали ви направи впечатление влизането му в залата, което ние видяхме на живо ефир. Той има осанка на победител. Точно така. Не натрапчиво, аскетично, страхотно момче. И също време изключително силно присъствие. Разбира се, 20 часа е времето, Нова телевизия е мястото за всички, които няма да имат възможност да бъдат в залата. Наистина, изключително талантливия български тенисист Григор Димитров, който, въпреки атаките, сега покрай Купа Дейвис и други случаи, не пропуска да каже колко много обича България и как винаги се връща вкъщи в дома. Изобщо ние не трябва да подлагаме на съмнение, че тези хора, които носят името на България извън тази страна, не я обичат. И никога просто трябва да намалиме малко емоцията, когато и малко гордостта си или не знам. И не можем да... Няма как. Така де, 20 часа, Нова телевизия. Сега... Задължително.